Ето това е Hood River от страната на Вашингтон. Джорджа, е там отсреща са, това е едно место, където карат най-напредналите, аз отивам сега там. Е там в далечината се виждат. А това е местото, където се провеждат състезанията. Е там има една треба. И се вижда и върха Маунт Худ.